Благодаря ви, госпожо Председател. Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги, уважаема доктор Дариткова, понеже няколко пъти поставихте акцента във вашето изказване за отговорността, искам да ви опитам тук да артикулирате, както използвате този израз пред цялата зала, кой носи отговорност пред България, че е на последно място по брой вакцинирани и на челно място по смъртност? Кой? Вашата политическа сила. Благодаря ви, госпожо Председател.